Защото има такова съревнование между играчите. Дайте ще махна 18+, защото ще бъда добричък днес. Ще бъда добричък днес. Тюфлек мръсен! Изрод нещастен недоебан! Да ти еба майката на тебе персонално, да ти еба майката, бе! И на тебе да ти еба майката, бе! Какво мислиш за Ясо? Ясо е така чиз гей чамп, според мен от фриело гей чамповете, като Ранго и като Шако. Дето, като умреш и отидеш при Свети Петър, братле, Свети Петър си отваря книгата да види дали си бил добър човек при живе. И там ти е матч хисторито. И Свети Петър вижда, че си играл Шако, вижда, че си играл Ранго и вижда, че си играл Ясо и те праща в ада. И те праща от упор в ада. Давай на дебелия. Давай на дебелия! Давай на дебелия, ти казах, бе, дай, бе! Кво го жалиш? Кво го жалиш? Не го жали дева дебелака! Не трябва спортсменство за тия хора! Трябва да страдат! Защо? Опа. Не! О, ръцете ми! О, ръцете ми! Фак! Така ми шворчанки, дай на дебелия, бе! Дай на дебелия! О, ръцете ми! Ми липсва едното копченце. Ето го. Четворката на... ма мене камерата ли ми е паднала? Обърнах си ноката на ръката. Погледнете колко грозно изглежда. Дали ще се види? Не се вижда, ама си откъснах половината ноката. Не знам как се къса нока, докато биете по клавиатурата, ама... О, ръцете ми! Дебелия! Дойте на дебелия, бе, да шибам родителите му! Дайте на дебелия! Дайте на дебелия! Не съм на дрога! Печеля и лесните си игри! И трудните си игри печеля! LeBlanc in 3 to 5 seconds, because that was a full fear plus full silence, and you picked your dicks. This game is over, my friends, so please surrender. Да ти шибам пичката, материна. Това беше дебилно. Това беше толкова тъп. Ето и... Да ти еба майката, бе, бате, бе! Защо ни го няма отбора, бе? Къде е отбора, бе? И Малфайта вместо да им скочи, когато имам перфектен видеостик суд, бяга! Why did you... Аре, бейтни се по мен. Не може да ме държи толкова много в крат контрол този герой. Не мога да си пусна скапаната зоня, бата. Не мога да помпам скапаната зоня половин час и да не мога да се пусне. Да му шибам пичката, материна, бе. Имам зоня, бе. Това е армор, бе. Погледни колко демидж ми е направил. Да ти еба майката! Да ти еба майката, тъпа да ти еба, бе! Тюфлек мръсен! Изрод нещастен недоебан! Да ти еба майката нарска! Да ти еба майката на тебе персонално, да ти еба майката, бе! И на тебе да ти еба майката, бе! Естествено, че ще изгубим шибаните търети, как да не ги изгубим, като сте скапани недоебани деца, всичките деца мога да пусна сонята на сайт късно, защото от моя ви го няма, бе! Курза майка ти, бе! Курза майка ти, бе! И не сте пирго! Треперят ми ръцете.
Имам ли шоколад още, слава богу? Слава богу, че имам шоколад. Спокоен съм вече, измих си очите, спокоен съм. Айде малко Binding of Isaac. Спокойни сме. Имам съседи, да, имам съседи. Да го духат съседите. Хора живеят, аз не ги познавам. Не си познавам съседите. И по-добре, че. Дори не отидах на събранието. А сега ми искат 50 лева. Решили са на събранието да дам 50 лева. Ще им дам една патка в газа, ще им дам. Това е моето кралство, не е тяхното. Тук аз определям правилата. Имам 3 решетки пред вратата, ако искат могат да се опитат да заповядат. Буклуци нещастни, бате. Ще ме ланшотне, няма да мога да си пусна зонята, няма да мога, няма си мога да пусне децата. Няма да мога да си пусне телевизора повече, ще трябва медицинската сестра да му пуска всичко. Медицинската сестра ти казвам. Медицинската сестра е така. Старческия дом. Защо си толкова солти, май френд? Не съм солти. Един нар ме ланшотна. Опитах се да го бейтна, обаче вместо да го бейтна, той ме ланшотна. Давай на дебелия. Давай на дебелия! Давай на дебелия, ти казах бе, дай бе! Кво го жалиш? Кво го жалиш? Не го жали дева дебелака! Той просто дойде и ме ланшотна. Не, рева, гневен съм. Как ще ми дадеш този бос, бе? Можеш да ми дадеш 50 боса! Можеш да ми дадеш пин! И ти какво ми даваш? Даваш ми шивания танки дебелак, дето не мога да му точна нищо! Защото си педерас играе, затова и ми даваш на първа вълна, дето трябва за 15 секунди да го убие скапания бос. Това ми даваш, това е скапаната бюрокрация. Дето ми се рек с канцерогенните лайна. Дебелак, мръсен чемпион, дебелак. Гледай как ме тръпна, бе! Да ти пикам на Surprise, motherfucker! Как ще ми дадеш втори, бе? Можеш да ми дадеш 500 различни боса! Можеш да ми дадеш монстро! Можеш да ми дадеш пин! Можеш да ми дадеш бичковци! Можеш да ми дадеш! Ти ми даваш 2 дебелака от чемпионите, дето са супер тегави и са супер танки и дори не поемат демидж от червените лайна! Как моят ти играли си, бе? И сега ще ме оцели на рандом, защото съм факания джуда си, ще умра! Не ми се играе с капан банди! Абе да ти пикам на мустаците, бе! Айде, пичо, това беше от мен. Пожелавам ви една прекрасна вечер. Аз бях Преслав Трит Иванов и ще се видим утре. Искам да благодаря на всички събове и донейтери днес, които не бяха никак малко. И искам да благодаря на League of Legends за това, че съкрати живота ми с няколко години. Аз бях Преслав Трит Иванов.